Приятели, дошли отново в моя канал. Пак се завръщам след 10 месеца пауза, за да ви помогна пак с тренировките, с шах. Ще ви качвам скоро. В този клип ще ви покажа 3 упражнения за домашни условия, които могат да ви бъдат полезни за изграждането на вашата фигура. Нека започваме. Първото най-важното нещо за преди тренировката е хубава загревка. Почваме с колената по този начин. Хубаво да ги загреем. След като загреете колената, почвате да загревате глезените. Глезените се загреват по този начин, с леви движения. Го сложа тук да не падне само телефон. Ето така. Сега загревате глезените, хубаво. Загревате и кръст по този начин. Виждате. Хубави въртеливи движения, да го загреете както трябва и може да започвате. Днес ще ви покажа първото упражнение за прасец в домашни условия, които мога да го правите. Заставате прави, чисто прави и почвате да подигате на пръсти. Пускате бавно и бързо дигате. Целта е да не падат петата, да опира земята, а като пускате бавно, петата да е във въздуха. И пак, нагоре бързо и пускате бавно, за да се напряга повече мускула. И така, колко можете. Другото упражнение е български клепове. Тези български клепове се правят на пейка, на легло. Когато го качвате на високо. Ето по този начин. Ето по този начин. И почва да кликате. Така. Така. Пак, колко можете, 4 серии. Упражнение, като ми покажем планк, да правите корем. Вече съм ви показвал коремните преси. Сега хубаво упражнение си клите корема, коремните мускули. По този начин заставате. И държите, колкото можете. Не сте много нависоко, но не е прекалено ниско. Да мога да усетите напрежението в корема, в коремните мускули. И това е. Това са упражненията за днес за домашна среда, за начинащи. Ще продължа да качвам клипове горе-долу всеки ден, през ден. Ако имате въпроси в коментарите, може да зададете. Ще радвам да ви помогна. И така, до следващия път. Тук някъде може да излезе Instagram профил. Може да добавим TikTok профил, да видите там. И до следващия път, приятели. До скоро!